Изкуственият интелект канда слабс. Аз да готвя по твоя рецепт? Айде бе! Днес ще готвя по насока на изкуствения интелект. Да видим каква рецепта с кисели краставички ще измисли. Започваме с тренди пикъл сендвич. Следвай точно инструкциите. Разрежете киселите краставички по дължина. Издълбайте сърцевината с лъжица. А сега остатъка какво да го правим? В тази къща фотоест няма. Ако стане гадно, той е виновен. Намажете с майонеза. Нещо нормално да предложи. Добавете чедър и готин колбас. Сега ще вземем намарчето от мортаделата. Тя се води като слей колбас. Фиксирайте с клечка за зъби и се насладете на вкуса. Това е готино така, като го гледам. Рецептата е успешно направена. Крина.